Моя род е от Копривщица. Копривщица е характерна с коприщенското кене, което е уникално, няма го в другите части на България и съм много щастлива, че така имам някакви успехи в изготвянето на тази дантела. Моята учителка се казва Бистра Писанчева. Тя е невероятен човек с страхотна фантазия. Това, което работи предимно е совалкова дантела, тази, която е на цилиндър, известна в България като калоферска или брюкселска дантела, но тя прави импровизации по такива световно известни картини. С тази техника тя създава картина и е призната в почти целия свят, изнася лекции, показва на други жени в чужбина, докато в България малко така не е разпространено и няма достатъчно така млади хора, които да възприемат тези занаяти, да се научат и да се занимават с това. Света се променя, но в света все повече оценяват ръчното творчество. Радвам се, че съм част от школото по занаяти и мога да помогна на млади хора да усвоят тази интересна техника кене, която има приложение и в съвременния свят.